Вижте какво имам тук. Сега ще отворя пред вас тази пратка, която току-що си взех. И винаги си чакам пратките с нетърпение, защото това, което съм си поръчала, ми помага да бъда здрава. Сега ще видите с какво и как. И така. Ето ги най-любимите продукти. Това са топ продукти, които виждате тук пише грижа за метаболизма. Това е метаболитната програма MetaPro Plus, която работи по 4-те стълба на нашето здраве. Фактурката и какво имаме вътре. В момента аз пия алоe с коприва. Алоето с коприва е много полезно, защото освен алоe, което е царица на билките, съдържа и коприва. Двете билки са много мощни. Регулира кръвното, регулира кръвната захар, също така понижава холестерола. Пие се при алергии, при астма, при подагра, също така бъбречни болести, действа много добре на черния дроб. За кожата, акнична кожа, себорея, всякакви невродермити, псориазис, сърце, цялата кръвоносна система и сърцето също обхваща, пикочополовата система. Много широк спектър на действие има. В момента аз си правя просто профилактика. Пробаланс е нещо, което не съм спирала дори и за един ден през последните 3 години, защото пробаланс регулира моето pH и ми помага по начин, по който когато е регулирано нашето pH, всъщност в тялото ни не могат да съществуват гъбички, бактерии, вируси и най-лошото ракови клетки. Също така тези минерални соли, които се набавят чрез пробаланса, много помагат и при остеопороза, при мигрена, при главоболие и още при много неща. Също се и при кожни болести. Коластрата. Това е първата храна на бозайниците и коластрата модулира нашата имунна система, разширява я, подкрепя я и ни помага по-добре да се справяме, да сме повече жизнени, по-енергични и по-здрави, разбира се. Тук има и пробиотик. Много го обичам този пробиотик. Pro 12+. Уникален пробиотик. Двойно е капсулиран. Всъщност двойната капсулка позволява на пробиотичните 12 вида различни щама бактерии да стигнат здравички до нашите черва, където да си вършат работата. Освен тези 12 щама бактерии, съдържа пребиотик и постбиотик пролакти. И последната, но не на последно място, гъбата рейши. Гъбата рейши, която е адаптогенна гъба и много добре детоксикира черния дроб, също много полезна за белите дробове, за бъбреците, за нашата кожа, спомага регулирането също на кръвното, на кръвната захар и е изключителна гъба. И още 2 бутилки алоe. 3 бутилки алоe, защото 3 бутилки стигат точно за 1 месец, защото алоето се пие по 90 мл на ден, разделено в 3 приема. Една уникална програма, метаболитна, която наистина по много деликатен и интелигентен начин се грижи за нашето здраве, за нашето тяло, нашия истински дом. Ако ти хареса това видео или имаш интерес, пиши ми под видеото с думата "Искам".